Здравейте и добре дошли в новият ми влог. Става в последния момент, разбира се. Аз бях разбрала, че събитието беше 2:30, то се оказа, че е от 2 и просто трябваше адски бързо да се приготвя. Така че сутринта не можах да ви се покажа. Бяхме на събитие на откриването на The Makeup Academy на Таня, която просто е много сладка и много мила и пожелава много успехи в това страхотно начинание. Тя ни подари и по една турбичка пълна с доста интересни неща, така че сега ще ви покажа част от тях. Първото, което хванах е ето този лъж праймер на Golden Rose. Не съм го използвала, така че ми е доста интересно. Това е спирала отново на Golden Rose. И имаме и база за устни с витамин Е, пак на Golden Rose. Това всъщност неща, които аз не съм пробвала до сега, така че наистина ще ми е интересно. Тук има едно прекрасно червило на Catrice в цвят 020. Да, мисля, това го има Ивана. Просто е страхотно. Аз от нея го видях на снимките. Не знам дали вие ще може да прецените точно в момента. Но консистенцията му е супер, супер интересна. С едно малки топченца вътре. Изглежда като нещо адски комфортно, удобно за носене. Така че нямам търпение да го пробвам. Първо ще трябва да го снимам, защото това наистина е много, много красиво червило. И самата гилза е много хубава. Продължавам с течното матово червило на Golden Rose, което ми е много, много голям фаворит. Това е в цвят 21, което между другото е един доста подобен цвят на моят така любим номер 3. Нямам търпение да го пробвам, веднага го отварям. О, това ми се струва даже доста по-тъмно от това, което аз имам. Аз много, много харесвам тази серия на Golden Rose и техните червила. Имам още две неща. Едното е Golden Rose Mineral Terracotta Powder, което предполагам, че е нещо като хайлайтър. Има си гъбичка, да. Radiant Highlighter. Много добре. Хоп. Ето така изглежда. Още едно нещо на Golden Rose, което е някакъв печен руш контур. Няколко в едно има доста интересни цветове. Така има по-кафеникаво, розово, зелено. Не очаквах да стои доста по-розово, честно казано. Но то не е. То е доста оранжевещо и по-скоро ще бъде... Ето тук и не знам дали може да видите нещо. Не знам дали би го носила, защото аз съм с мазна кожа и гледам да избягвам чак толкова брукатени неща. Това беше всичко за днешното видео. Надявам се то да ви е харесало и ако така ще се радвам да се абонирате за канала ми и да дадете един лайк. Чао и до скоро!